Piché. Da. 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 Е, сега футбол не е един дъжд. Добре, това ти става въпрос. Пале ми ги обаче, изчакайте да пуснем времената. Добре. Аз ще ви кажа. Ти не кажа, да? Да, да, изгоря. Аз мога и там да се запаля, не е такова. Кой на това картинка? А, как си ти имената? Мишо. Мишо е на зеление. Мигело, кой е Ангел? Да. Какво ще тръгна? Ще тръгна тук, като го тръгна това. Един телефон има хубаво купиш. Кой че ти беше? Кой има? На девети има на вижте дали няма. Не, първо в този вижте дали няма телефон, под телефоня и отделно куписката му нека да изпадна. Води. В шести и девети гледи. Бобо, ето къде е. Е, нека го набере някой. Айде го е, намери го. Не, не, намери го, Бол. Ванка, готов ли си? Чакай! Мери си ти на съединете. Ема тя не са за толкова много кара. Дай сега ти на Бол. В смисъл, тупът им си пластмас и всичко. Ти ще си направи за обиколки. Що бе, карат ги, на запад ги карат по 24 часа. На запад тя не са тупшите. Не бе, същия модел. Не, па защото смърди така? Ми, не знам нещо. Той да смърдя първо ванката, като се завъртя, сега по-малко, но чувства се така ли? Не, това и друг път, като карат пак, като спрат в гаража, пак се. Може би е такова. Пак дай си.